So, you and your band go around to the different villages and collect folk songs. It is not my band. You and Sophia, maybe? In one moment, we realized that Sophia, from Sufi soul, and Sophia, like wisdom, it's a... Процес. Това не е група, това е процес, движение, София, което идва от Суфи, Сол, София, като мъдрост, пъти на мъдростта, нали, Суфи, хората, които събират преживявания, опит, мъдрост с душа. Пътуващите на... душата на пътуващия в мъдрост, всъщност, в превода на София. Опасенията са част от предсенията на живота. На обикновените хора. А кои са обикновените форми? Да, току-що и аз се прихванах с това определение. Това е само определение. Значи всички хора са необикновени. И това е определение. Но... всички хора са обикновени, но някои са необикновени. Не, не. Всичко на този свят е необикновено. Растенията, минералите, камъните, животните, всичко и хората, всичко е спонтанна проява на природата. Това установихме в движението на музиката и пътуващите в мъдростта. Няма какво повече да се каже, защото щом всичко е свързано, всичко е едно и също и е просто проявление на природата, това също е такова, каквото е. Естествено и неопределено, неизказано, изхождащо от празнотата, от неопределеността, от неизказаността, от неописуемо. Здравейте, добър вечер! Габриел?